Здравейте, аз съм Вили и добре дошли в моя канал. Днес искам да ви споделя за една моя вече любима поредица, трилогията Мъглороден от Брандън Сандърсън. Изключително съм благодарна на издателство Бард за възможността да се докосна до магията на това епично фентази, което Брандън Сандърсън е сътворил в неговата поредица Мъглороден. Тя е от 6 книги, разделена на 2 трилогии, първа и втора ера, тъй като сюжетните линии ги делят 300 години. Първите 3 книги са Последната империя, Кладенцът на Възнесението и Героят на времето. Тях съм прочела, имам останалите в четеца си, но не бързам да ги чета. Не искам да свършва. Толкова е увличащ този свят, ще поглъща от първата страница. Историята ни пренася в свят, в който злото вече е победило. Този свят е обгърнат в мъгли и сажди вече 1000 години. Но надежда има и когато нашата главна героиня Вин среща Кеосайер, крадеец с необикновени способности, тя самата разбира, че е специална и ще бъде важна част от плана му за свалянето на тази империя. Авторът е създал удивителна магична система. Хората, които притежават тази магия, се наричат алманти. Те имат способността да поглъщат метали и след това да ги горят в себе си, като това им дава възможност за въздействие върху емоции или хора. Има няколко основни метала, които всъщност действат по двойки. Така, например, единия дава възможност за разбунтуване на емоции, а друг за потушаването им. Всеки алмант може да гори само по един метал и те се наричат мъгливи. А тези, които могат да горят всички метали, се наричат мъглородни. Те са много редки и много опасни. Битките с тяхно участие се превръщат в спиращо дъха преживяване. Този автор наистина успяваше да вкара картината в главата ми през цялото време. Много ми харесва как автор успява да запознае читателя с трудната на пръв поглед система на алмантията. Всичко е обяснено по такъв начин и с такива подробности, че след като го прочетеш си мислиш: ами да, има логика. Вин е сираче от улицата и когато среща Кеосайер и компания, започва своето израстване като герой. Сандърсън е създал прекрасен женски образ. Харесвам Вин определено. Тя се променя в продължение на книгите, като успява да се справи с травмите от ужасното си минало и така се превръща в един изключително силен персонаж. Второстепенните герои също са изградени особено ясно и умело. Успяваме да се запознаем с безброй личности и създания, за които всъщност ни пука. Поне на мен ми станаха достатъчно интересни и прелиствах всяка страница с нетърпение. Абсолютно всички образи са неповторими. Няма друг като Сандърсън просто. Историята има и любовен сюжет, но ще оставя на вас да си я прочетете и да разберете повече. На мен лично това привличане ми дойде малко неестествено в началото, но в продължение на книгите някак свикваш. Мога да кажа, че образът на любовния сюжет претърпява огромно израстване след първата ни среща с него. Отново, изумителният талант на автора ни представя един силен и стойностен герой. Ще го харесате. Светът е изграден удивително и доста описателно. Как цялата земя бива покрита от сажди. Как вечер след залез слънце изникват необясними мъгли. Има странни създания, всяващи страх в обикновените хора и хилядолетни суеверия, които имат за цел да държат в ред човечеството. В края на първата книга хем очакван, хем до някъде предизвика реакция "моля!" и вече знаех, че няма да спра до тук. Исках да знам какво се случва след това. Във втората книга, спокойно, без спойлери, вече са застъпани и темите за приятелството и предателството. Тук даже не дочаках края, за да почувствам предишната реакция. Нещо, което изобщо не можах да предположа, се случва. Абсолютен гений е този Сандърсън. Даже мисля, че втората книга ми е любимата. През цялото време има почти постоянно действие и няма да скучаете с тази книга. Обещавам. И така, Героят на времето не беше зле, пак си я харесвам, но по-малко от другите. Може би се дължи на това, че 50 до 100 страници така до края разгадах частично какво ще се случи и нямаше ефекта "моля". Но иначе 5 точки за креативност на този Брандън. Такива тайни събития се навързват още от предните 2 книги, които може би сте забравили, че ги е споменавал. Това беше първата работа от този автор, с която се сблъсквам и определено ми стана любим. Нямам търпение някой ден да стигна и до втората трилогия. Мъглороден е нещо различно като фентази и определено силно препоръчвам да си отделите от времето, за да се потопите в света на Вин и приятели. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото ми видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и дайте по един палец нагоре, ако ви е харесало.